Днес е 20 януари, петък или четвъртък, не съм сигурен. Петък трябва да е. И така, желая ви много лек, благословен уикенд, бандата. Аз не спирам със съветите си, да, което е много тъпо, защото съвети се искат, не се дават по принцип. Ама пак ще се повторя за хиляден път. Внимайте с какво си пълните главите. Сега отново гледам, вчера във Фейсбук го бяха публикували. Вкарват инжекции за деца, на което викат ваксини. Това е... Те посягат на най-малките. Айде, първо посегнаха на пенсионерите, които са в тежест на обществото, защото трябва да ги хранят. Сега посягат на най-малките, което е престъпление. Защо Бог го допуска, той си знае. Нищо не става на тази земя без Бог да го е допуснал. Добре, пич, карай, бе, идва Баир, тук има забрана за изпреварване. Тоя камион в момента е на 120 градуса. В момента, в който става на 130 градуса маслото и му пада мощността. И сега трябва да влезе в Баира с висока скорост, не мога го изпреваря това, а той със сигурност не е толкова тежък като мен. Аз съм и САДР в момента. И се набивам на очи, защото контейнера облепен с лепенки от четирите страни. Че е АДР, а в Германия, примерно, е толкова малка дистанция, санкционират. Трябва да имаш голема дистанция, за което пускам гъста сега. А идва Баир. Тоя камион е с 11 литровия двигател от 460 коня. Ако имах Деян, щех да го изпреваря. Един ман тръгва да ме изпреварва. И вече давам газ, обаче край, няма набиране. Защото хем съм тежък, хем... всеки момент ще дигна на 130 градуси и ще ограничи мощността. А когато е с ограничена мощност, аз трябва да съм влязъл с обороти. Там, въпреки че директно ми светка, загасете двигателя, прегрявам. Антифриза си седи и не мърда. Много интересно, маслото загрява. Дали е запушен топлообменник вчера или оня ден? Говорих с някакъв майстор, който ги поддържа тия камиони. Викам, пич, има ли топлообменник на маслото на тия двигатели? Той ми трябва да има. В смисъл, аз ако поддържам едни камиони, аз ще знам абсолютно всичко за тях. Ама от до. В смисъл, аз за тия тетата даже не съм и чел, защото нямам, не ме интересува. Примерно за Volvo Euro 6 знам доста неща като ценна информация, но понеже ме интересува. За тия тетата, и това на всичкото отгоре, те обаче е с Евро 5 двигател, не с Евро 6. И е някаква много странна хибридна такава конструкция. Ама качихме Баира, да? Качихме го без да дигнаме температура.
защото аз си не давам пълната газ, защото ако бех натиснал до край гъста, сега примерно съм пуснал, абсолютно съм си махнал крака от гъста, защото вече сме на билото и сега почваме да спускаме, при което правя ето така, включвам на мануал, въпреки че тук сме много бавни, сега 74, но връщам на 11-та скорост без газ, за да може да се охлади двигателът. В смисъл, той двигател като цяло не е загрял, антифриза не мърда, което означава, че термостат му работи като хората, радиатор не е запушен. Обаче маслото защо загрея, има датчик. Сега питал го то майстора къде поддържа. Викам, къде е датчика на температурата на маслото, да фана да го изключа поне, въпреки че не знам на какъв принцип е. Може пък като го изключа да дава твърде висока температура, нали, да показва, че е 1000 градуса, а може и да показва минус 20 градуса, примерно. Нямам идея. Биметала някакъв. Само че какви стойности, нали? Защото аз на арената слагах едно съпротивление, не мога се сета, ама за какво беше, на Адбулто некъде ли беше? На Ламда сондата ли? И това ми го беше казал някакъв майстор на арена, на кой кабел се слага едно съпротивление и край спира да ти дава ядове. Мисля, че беше на Ламда сондата ли, на... Абе, нещо май беше свързано с Адбуто. Нямам спомен. Но мисълта ми е, че това е ценна информация, където примерно определен кръг от хора я знаят. Но примерно тоя пич, с който говорих за поддръжката на камиона, той по едно време вика, бе, той е хибридният двигател, където е Евро 5, пък го слагат на тоя. Сондата, комбинирана сонда е за нивото на маслото и за температурата на маслото. Вика, от лявата страна на картера, като навъртиш вулана, трябва да го видиш. Еми, навъртех вулана, защото па беше една киша там на един паркинг, бех спрел, защото един баир спрях да изтина двигателя. И то вика, ще легнеш отдолу, ще го видиш. Аз навъртях вулана, така отстрани, изобщо... Има два филтъра само. Без да видях букса на сонда, която влиза в картера. И... Какво ви обяснявам са? А гледайте как строят тук в Немция. То не може да се види, ама... Много готини халета, така свалихме температурата вече на 110 градуса. Вече мога влизаме смело в следващия баир. Уха! Така. Днес е петък, отивам на Антверпен на 1700 да оставя този контейнер. От Антверпен ще взема някакъв празен, който да върна на Ротердам и започва уикенда. Ще ходим с един пич от фирмата. Вика една огромна морга. Вика и са подредени. А той па е фен на BMW. Вика, от как съм взел книжка, карам само BMW. Докато аз не имам предпочитания за марки. В момента карам BMW, ама защото... Защото това имам, това карам. В смисъл, аз имам доста коли, ама това BMW ми е някакси много...
Абе, имам чувство, че ми е таман колата, където трябва да карам в момента. Икономично е здраво. Божа работа, нали? Не се знае кога ще се щупи. Ама то пиче, сутринта си говорих с него. И му викам, от 5 години го имам това БМВ. И той вика, щупи ли се нещо за тия 5 години? И викам, не бе, божа работа. Защото има коли, където през месец се чупат. Това БМВ го съсипвам от каране и божа работа. В смисъл, удрил съм го отпред от дясно, фар съм сменял, калник съм сменял. Ама не е да се щупи нещо като механика, като такова. Дисковете му се криват много спирачните, ама това е, защото са ментаците, къде ги продават по това. Е, сега съм ги сменил преди, баш преди да тръгна, предния ден преди да тръгна за насам, отново смених. Предния път ги сменявах преди 6 месеца. Ама навръщане от Испания, много яко, газ пирачки, и те се изкривиха пак. И така, та ще ходим в някаква морга. Вика, уникална морга, вика, наредени са Мерцедес и БМВ-та, тако, нали, по слотове. Вика, влизаш си в моргата, сваляш си какво си искаш и на изхода плащаш. На мен на БМВ-то тия къп холдерите, където са държачите за чашите, и на двете са счупени крайните, тия където се сгъват с пружинката. И двете ми ги счупиха в една и съща автомивка. Първо едното, после другото. През няколко месеца ги счупиха и двете в една автомивка. И въпреки, че втория път, когато, защото аз редовно си оставам, там те са ми комшии, а не съм им казвал нищо, ама първият път, като го счупиха, и вече следващите пъти, когато ходех, затварям, защото токът се счупи и това крайното типа не мога да затвориш там штракалото на него. Ама това здравото го държа затворено. Що са го отворили пак и са го счупили и второто, не ми е ясно. И тако. Та сега ще видя утре тази морга. Вчера, като се разбрахме, нали, хойме, седа и се чуда, защото заспах в 2 часа нощ, в 5 се събудих сутринта като лудите. Да викам, какво ми трябва за това БМВ, какво, нали, сетих се за тия държачите, за чашите. Нали, там като отида на место, ако нещо ми хареса, защото той ми каза, че тако, вика, предния път, като си тръгнах за България, вика, оттам свалих лип спойлер, емброния, фарове, такова, вика, в България всичко продадох. Та утре ще отида, ще, не така, имам инструменти в колата, защото, вика, те не ти дават инструменти, ти трябва да си носиш твои инструменти. Аз съм ходил във Франция в такава морга, влизаш, нали, сваляш си какво ти искаш. Бех купил една Ксантия от Испания с счупено задно стъкло. Има клипове с тази Ксантия. И отидох в една морга в Франция. Целият заден капак с стъклото, с машинката за чистачките. Мисля, че част от стоповете също седяха там на Ксантията. Не мога да сета на... Ксантията, мисля, че да, така беше. Нали, едната част на стоповете е на купето, вътрешната част си е на капака. Не знам дали беше на такова, ама смисъл, абсолютно оборудван капак. И отивам на изхода, видим колко пари, то вика 20 евро. Ети 20 евро, бам, тогава бачках фигула и пачи в кабината на ДАФа. Е така, снимал съм го тук капака в движение. Седеш, защото е огромен капак на Ксантията. Даже се чудех, викам, ще влезе ли я в кабината или трябва да го слагам отзад в ремаркето. Ама викам, в ремаркето ще се нажули, ще е такова. И влезна в кабината. Той е от някакъв стъклопласт, такъв капака, не е метален. Не е, кой знае колко тежък. В смисъл, пак тежи си, ама не е метален.
И така, утре ще отиваме в тази морга, ще ходим до Jet Cars. Аз му изпратих сайта Jet Cars и той сутринта ми вика: е, това много интересни предложения има там. Защото там има коли за по 200 евро, където са тако. Много готи, верно нямат преглед за страховка, ама за 200 евро кола. Харесал съм си едно Volkswagen от тия костенурките, където са от новите. 1.9 TDI, 290 евро го продават. Ама е с ръчни скорости. Аз поне за жена ми, тя кара един ML, където в града няма смисъл да се... Нали, тя се чувства сигурна с ML-а, харесва и... Ама страшно много гори и такова са. Това е безумие да се возиш така кола. При положение, че примерно се возиш на някаква кола, която гори три пъти по-малко от ML-а. Та ще ходя да разгледам или някакъв автомат. Въпреки че аз сега ако го купа, докато си тръгна май месец, те ще му изтъкат за страховки и това. Ама ще ходим в Jet Cars да тако, да позяпаме. Па ако има някакво нещо, което наистина си заслужава. Въпреки че то утре е събота, аз не знам в събота дали могат да извадят номера и за страховки да направят. Всъщност номера си имат. Значи холандските коли, те си имат номера. Те и в моргата с номерата. Не е като такова да се свалят номерата, а се връщат. Само че за страховка и преглед. Дали ще е тако. Добре бе, той италянец сега вижда, че всички пускаме. Сега ще влезе пред мене и трябва... Добре, пускай да, нали си ербаб. А той е чех, бе, как ми заприличапа на италянец. И сега ще трябва да... Его, аз съм пуснал гъста, аз пускам по инерция тук. Защото бъричето е много лекичко и поддържа така, така тази скорост. Ама его ще влезе пред мене тъпанара. Вместо да си седеше зад мене, тук е забранено изпреварването, рисково е, много огромна така зона има, където се вижда надалече. Его, сега тъпанара ще влезе пред мене и аз трябва да пусна гъста, а идва баир. Нема ти светна. Олигофрен, защо влезе пред мене? Нали си ербаб, карай! Много тъпи копалета има. Смисъл, его, сега кара с 84. Дай газ, изпревари предния, може 90 да караш. Не вървам, защото има фирми, примерно, където им ограничават камионите на 85, на 80, на такова. Ама не и в чешките фирми. Ей, то Opel е на въглище. Виждате ли как пуши? Така, бандът. Днес е петък. Много лек и готин уикенд ви желая. И така, пак ще се видим. Вече сме в Белгия. Он Богу молился за свободу. Yeah.
един напред тръгна да изпреварва. Ама дали има... Песента за Райдъра свърши. Ега ти, аз не бързам изобщо, обаче като се влачиме толкова бавно, е много изнервящо. Знак за изпреварването, ама е целият затрупан със сняг и не се вижда, което също може да е оправдание, ако те спре полиция. То чехала, дала газ смело, ама аз пое съм смотан. Ето тук ще седа. Говори ги, че те няма къде да отидат напред, то всичко е с леки коли. В смисъл ще изпревари 2-3 камиона, ама във времето ще е едно и също с нас. Ега ти, нищо не се вижда на камерата. Какво снимаш? Ай, вандата, това е Белгия тука и така.
сега влязахме в Холандия. Отдай в Германия на Валеш, аз направих 45 минути пауза на границата. Гледайте какво стана. J-Lo! Днес е петък, 20 януари. Да, снимах едно клипче, ма не съм го качил. До вечера ще тако. Ще видя, ако снимам и още нещо днеска, ще ги обединя всичките. И тук в YouTube, когато не напишеш заглавие на клипа, директно излиза датата отгоре, на която е публикувано. Тук караме леко 80 в Холандия. Забрана за камиони, за изпреварване през цяла Холандия. И затова карам лекичко. В смисъл на мен е слота
Стартар кода ми е от 3 до 4 часа. Са в момента е 12, аз имам час и половина до Антверпен. В смисъл, час и половина е в най-добрия случай. Да? 2 часа ги слагам, примерно. И поне ще бъда в 2 часа там. Ще е тако. Ще трябва там да виса и затова си карам лекичко. Така, някакъв снеговалеж дойде зимата и тука. Въпреки че от вчера е студено, около 0 градуса се въртеше вчера, сега показва 1 градус, обаче вали сняг. Тук иначе в Холандия е много мек климат. Дали защото горе от морето, от Гълфстрим, топлото течение, духът такива по-меки ветрове. Сега се замислих, че май за първ път виждам сняг в Холандия. Не съм сигурен, да. В глупости говоря си колко да не заспа. Може и да съм виждал сняг в Холандия, ама сега не мога да се сет. Това е човекът, не си пие гинко билобата, така става. Ай, айко, такова смърчи се яко. Сега си обяд. 12 часа без 10 минути. Е тука, в България един без 10. Нещо... Е така, като се сгъсти колоната отпред и почват да ме навяват някакви такива неприятни мисли. Караме с 60 км, 50 км в час. Сега като влезме, защото тук между другото се кара много малко. Ние след малко излизаме от Холандия. То долу така едно ъгълче. Тя не че е много голема Холандия. Де. Тя... цяла Холандия... Абе, не знам. Може би една трета от България ли е? Половината България ли е? Абе, мъничка. Много е мъничка. Ама тук минаваме така в долния край. Като теглиш една черта от Тахен за Лиеш и... съвсем малко караме в Холандия. Дали са 20-30 км, не знам колко са. Внимание, предстои камера за превишена скорост. Никога не съм го засичал. Ама, сега след малко е това тук градче, не знам какво беше. Маастрихт ли беше? Май Маастрихт. И после излизаме. Влизаме в Белгия. Вече в Белгия се кара бързо. Там също има забрана за изпреварване, но поне няма ограничение 80 км в час за камионите. Докато тук в Холандия има и много щъкат ченгета, ама са в този снег ги няма, иначе с едни мотори обикалят на студа. Леле, сутринта един олигофрен беше, да я знам, към 7 часа. В Германия товарих вчера и останах да спа пред паркинга там, защото имах един час за каране до края на 15-те часа работния ден. А да, в Германия е много тегаво спирането. След обед, след 3 часа не мога си намериш место по паркингите. А то беше близо 8 часа вечерта. И аз останах да спа там пред фабриката. И сутринта отивам до тоалетната. Тя тоалетната така отстрани на охраната. Слезна един с немски камион беше. Олигофренск. Гол само с едно елеч. И такова по джапанки. Бус. Долу. Видам, то добре ли е... си беше студено под 0 градус. И...
то спрехме, бе? Защото има 70, мига 70 и олигофрените като вият някакво ограничение, това са холандци, немци, всъщност то вече няма немци, те измреха немците. Ама и във Франция случва също. Свет на ограничение, сега спре да свети горе, отде светеше 70. И тия веднага набиват спирачки. Абе, карайте, бе. В смисъл, като видиш ограничение, карай си, значи те за да сложат ограничение, нещо е станало принципно. Отваряш си очите напред и караш. Сега, ако има катастрофа, нещо, ремонт, хубаво, намали. Такова, ама той има 70, примерно тия намалят над 50, на 40, на 30. Много тъпо. В смисъл, вече цяла Европа, един ме изпреварва, смърт се е сбрал. В цяла Европа населението е пълни олигофрени. Как говори Киро Брейка и... аз не трябваше да засилвам да се лепа за тия, ама понеже румънец тръгна да ме изпреварва, викам да не влезе пред мене, а той добра инерция си е фанал да си кара напред. Сега аз ако знам, че няма ченгета, аз ще тръгна да изпреварвам. Ама в смисъл не бързам за никъде, просто е така, знам, че ще отида на 1700 са на пристанището и ще трябва да дрема 2 часа там. Вчера загледах, защото изгледах последния сезон на Стрелата и загледах МакГайвър. Ответе се да продължите наляво след 3 км. Сега докато чакам на 1700, ще изгледам 2 серии на МакГайвър. Какво снимаш, нищо не се вижда. Аре бандът, аре весело и те така.